Здравейте! Това е 12-ти епизод Всичко за котата. Преди малко Миша стана и да видим какво ще прави. Да, хваща ми ръката. Кой искаш? Кой искаш? Кой влезеш? Сега, като вали дъжд, вижте какво е времето. Вали дъжд, е много рано. И просто не знам какво да правя. И си викам, айде да направя клипче. Довиждане! Молете се скоро да има още един.